сме тримата председатели и членове на основните партийни организации, които участваха в инициирането на свикването на това общо събрание на 15 април. Инициирата ни за свикването беше продиктовано от желанието всички 1047 души, членове на тази партийна организация БСП Казанлък, да участват и да седнем, да обсъдим политиката ни през следващите 4 години, съответно да открием работа, която трябва да свършим всички заедно, за да постигнем набелязаните цели. Към настоящия момент обаче нямаме решение на нашия национален съвет на БСП, нито за състоявата се конференция на 13 март, нито за обявената конференция на 16 април, нито за нашата инициатива Общо събрание. Като отговорни социалисти, спазващи нормативните документи нашия устав, сме принудени да отложим тази наша инициатива до решение на Националния съвет. Това е единственото и сериозен мотив за това отлагане. Нямаме съмнение, че оздравителният процес в нашата организация Казанлъшката трябва да мине през това общо събрание, защото е натрупана една инерция и пасивност в нашата организация. Провеждат се събрания на основни партийни организации без кворум, приемат се документи не по правилата, скриват се данни от Националния съвет. Това всичко блокират също така и колективни изборни органи, като Изпълнително бюро и Общински съвет. Това довежда до опорочаване на, както знаете, че сме в отчетна изборна кампания. Грубо се показва устава, но това е недопустимо. Временното ръководство на БСП ни провеждаше такава адекватна политика към своите членове. Ние не сме смятали, че младия ни временно изпълняващ длъжността председател Николай Терзиев ще откаже да работи с млади и в активна възраст хора, да избягва диалог и разговори с тях и да ни участва в тяхните инициативи. Държахме ли на тази среща с вас, защото точно и ясно трябва да се назоват причините, поради които отлагаме общото събрание. Когато в публичното пространство няма достатъчно информация, винаги се раждат слухове. Или получава се укор, че се прави нещо тайно и задкулисно. Заставаме с лицата си, с ясната идея, че такъв диалог в нашата партия е изключително необходим. Няма нищо страшно за това, че сме различни. Различни сме, защото времето е сложило своя отпечатък върху всеки един от нас. Живеем и работим в обществено-икономически условия, които дирижират нашия начин на мислене, нашето поведение. Съответно, като представители на различните възрастови поколения, носим различен интелектуален потенциал, различна енергия, различен темперамент, но в това няма нищо страшно. Диалога е формата, която трябва да ни обедини и да насочи тази енергия в правилната посока. Никой от тук присъстващите и поначало в самата инициатива не си е поставил за цел нито лидерски пост, нито някакво лидерско място в новите структури, които ще се оформят. Онова, на което изключително държим, за да има ред и дисциплина, е наистина да се спазва устава и нормативните документи в нашата партия. Справката, която имате пред себе си, категорично доказва една последователност в нашите намерения, действително компетентните ни партийни органи да се произнесат по тези колизии, които са настъпили, по уставността и на конференцията, и на общото събрание, така че нашите форми да бъдат легитимни. Шеговито напоследък обичам да казвам, както в един телевизионен формат, нека да говорят, а да спрат да мърморят. Тоест, не трябва да сме само регистратори, трябва да сме двигатели, трябва да сме инициатори. Тези хора са повярвали на нас, както и на БСП, за политиките в бъдещето. От тук нататък ние няма да си предадем хората като председатели на основни партийни организации. Ние заставаме с лицата си, с възможността да бъдем зад тях и да ни предадем хората, които са повярвали
в нас и в каузата БСП. Парадокс е, че са издадени даже такива електронни карти, които са издадени на всеки родил член, на тях пиши членове от 2015 година, когато си прети. Но тук нашия лидер ни приема това решение, ни изпълни решението, което беше на тази обща партийна контролна комисия, което де факто трябваше да впишат тези членове в неговата справка, която е дал. Реално това е големия въпрос, защо и как, кой се оплаши от това нещо, млади активни хора да бъдат представени, защото конференцията не е само на 16 април. Това е 4 годишния мандат на делегатите, които ти първо ще дават една визия на БСП Казанлък за бъдещи 4 години. Тоест има ли опасност тези 45 делегата да не бъдат признати от конференцията? Това е въпросът. Да. Вие сте избрали 45 делегата, но те могат да не ги признаят, защото е по-малка бройката реално, която са дали на централно ниво. Казуса е, че те не признават тези членове, тъй като не ги включват в наши вътрешнопартийни документи. Всяка партийна организация извън тях има своя квота на база на членовете, които са били преди тази дата. След като излезе решението на общопартийната контролна комисия, с което на практика беше установен реалния прием на тези хора, логичната постъпка на председателя беше да изпълни своето обещание да коригира подадените справки към Националния съвет. Това до ден днешен не се е случило. Нещо повече, всяка партийна организация предоставя справка, така наречената справка образец 2 в Общинския съвет на БСП, на база на която се подава информацията към Националния съвет. Такива справки, съдържащи числеността на и състава на партийните организации, на тези три организации са подадени, но те не са включени в общата база. Липсва всякакъв диалог, но така или иначе има подадена жалба срещу свикването на общото събрание, депозирали сме ние жалба относно свикването на конференцията и след провеждането на самата конференция, ако не бъдат допуснати тези делегати, ние отново ще оспорваме всички решения, които са взети на тази конференция, предвид липсата на представителност на цялата общопартийна организация. Нарекал БСП-2, защото... Втора организация е, да не е БСП-2. Не е невъзможно, ние по принцип... Мислите ли по този въпрос? Ние искаме диалог, ние искаме единство. Но ние... Този диалог ни се отказва. Стигнахме до там, че се срещнахме с Михаил Миков. С молба да инициира среща с временното ръководство, да седнем и да постигнем един консенсус, един диалог за бъдещата визия, един бъдещ председател, който да се явява не разделител в местната организация, напротив да обединява тези действени крила, които се явяват един вид. Доколкото разбираме от това, което слушаме, най-вероятно ще се случи онова, което сегашното ръководство на БСП иска, именно в един по-малък състав да се проведе конференцията тази събота. След като вие сте подали жалба, но днес я подавате жалбата до Националния съвет за това, че не се приемат вашите делегати и така нататък, съответно ще атакувате конференцията и всичко. Въпросът е, че Конгресът чука на вратата. И е много вероятно, в крайна сметка, вашето обжалване на тази конференция, което най-вероятно ще се случи всъщност, да не се проведе така, както вие искате конференцията, с по-голямото и по-широко представителство, а в по-тесен кръг. А Конгресът няма ли да затапи в един момент буквално вашия опит за демокрация в Казанлък? И всичко да се потули? И как ще реагирате в една такава ситуация, в която националното ръководство отново си замълчи, защото вие сте провели среща, те си мълчат, виждаме в тази справка, подавате жалба, те мълчат, не реагират. Има още време Националния съвет да реагира по тези въпроси. Решенията на националното ръководство на партията и на всички негови органи са задължителни за всички членове и други местни структури. Така че нека да не хипотетично да не подхождаме към този сериозен въпрос, който вие казвате. Има още време. Искам да добавя, след като внимателно изслушах моите другари, че дори да признаят нашите делегати на Конгреса, ние пак ще оспорваме тая, не на Конгреса, а просто конференцията. Ние пак ще я оспорваме, пак ще обявим за, ще жалим, че тя е противоуставно свикана. Има редица документи, има редица правила, има редица... Какъв е смисъл да присъствате, като ще обявявате за
недействителна. Ние търсим диалог. Всеки един форум ще бъде уважен от нас. В крайна сметка, след като дойде момента и за конгрес и така нататък, вие какво ще правите? Ще се отделите ли? Ще се разцепи ли БСП Казанлък? Е, това чакаме. Ето и чакаме. Бяхте споменали, че има нов проект. Има вероятно за нов проект. София би рискувал да допусне едни спорни делегати от Казанлък да появят целият избор на председател на БСП. Националния съвет. Искате да ни кажете, че Националния съвет не желае тези 45 делегата, които вие сте избрали, да избират делегати за конференцията, за конгрес. Допуснали да няма решение дали конференцията е легитимна или не, дали няма нарушение на устава, до конгреса да излязат с решение с проблем. Това ми е значи има две алтернативи. Да и не. Ако приеми и не приеми. Кажи двата варианта. Ако един не стане и другия стане, ще имаме ли нов проект, тия хора ще се събират или наново да насъберете и да... Кажете, че има нов проект. Няма, защото проект звучи някак си едно, че търсим друга алтернатива в политическото пространство. Ние всички сме провоенени. Особено аз за себе си мога да кажа, че партия и религия не сменям. Но дори това може да се каже, че може да се създаде в един момент една втора организация. Новината е, че втора организация е... Алтернативата е втора организация в БСП. Общинска организация. БСП не е някоя друга партия, както беше опитан да се представи, че едва ли не ще отцепим друга партия, е така. А има ли опасност 33% от общинската организация на БСП Казанлък просто да се отчаят един вид и да се оттеглят от партийния живот изцяло? Странното е, че в момента, аз дори съм учуден, тези млади хора, които влязаха в този световар тещо тук последните 2-3 месеца, дори се запалиха повече. Имаме... Сега леко да се каже бум на нови заявления. Около 100 бори. Мотивирани. Още? Още 100 бори. Вижте, три организации, 100 броя, вие отивате на... Ами малко... Да, но още 203-та, защото като се разраства толкова организациите, става по-трудно, после форма. Не е смисъл да се събира, че трябва да се събира задължително на 50%. Това ни пречи да се създадат нови организации. Но виждате, че сме събрани хора действени и активни. Мисля, че и такива влизат в момента. Добре, ли, обща сме да станем 50%. Кой от кандидатите за председател на БСП в конгреса би подкрепил отделянето на Казанлък с втора, примерно, градска организация? Стоите ли зад някои от кандидатурите? Има ли един такъв по-софийски нюанс цялата тази работа? Ще е залога на цялата работа е как ще изглежда БСП Казанлък през следващите 4 години или 4 години. Нашата перспектива не е конференцията в събота, в общо събрание, което ние сме съобщихме, че отменяме. Нашата перспектива е как БСП в крайна сметка ще присъства и в политическия живот в община Казанлък, защото съгласете се и вие като журналисти, БСП Казанлък, за съжаление, през последните, мога да кажа, година и половина, освен интриг, нищо друго не произвежда като новини. За нас е важно да има една действие на БСП, която в крайна сметка всичките действия да бъдат насочени към решение на конкретни проблеми на казанлъчани. Въпросът ни е в едни 188 човека, в едни 45 делегати. Искаме една партия, която наистина да работи. И тримата си председатели на организации сме млади хора и живота ни мина в те наречения преход и в крайна сметка на нас не писна да чакаме да дойде някаква промяна. Ако има една промяна в БСП, тя ще последва и в другите политически партии, не само на местно, но и на национално ниво и в крайна сметка цялата тая промяна ще доведе до промяна в държавата. Само да допълня отговора за председателя. Вие ще тръгне с всеки председател, без значение като имена, като... Ние търсим в момента обединителя на БСП Казанлък. Защото последните, може би да не кажа 6 месеца, може би година след стъпването на другаря Терзиев в общинската структура, партията ни трябва да се разцепва и абсолютно всичко трябва надолу. БСП не съществува никъде. Дели ми се там на някакви си идеи, никой не знае, нали, в публичното пространство делят на най-различни категории. Млади, стари, особено пък съпуснаха някакви слухови междуличностни отношения. Това са пълни бутафори. Искаме да го заявим ясно и категорично. Ние тръгваме след лидер-обединител.
Не разделите. Кои са кандидатите, които издигат вашите три партийни организации за председател на БСП Казанлък? Те са няма много хора. В моята организация са издигнати по принцип Спас Мумов, Моника Динева, Александър Минчев. Тежи от нашите усилия е издигнат в една от събранията. Така че, вижте, извинявам се, че прекъсвам банка, но това не е важно в момента въобще. Всеко протекло събрание издига, може да издига кандидати много. Решението ще бъде на конференция, за така или иначе.